Здравейте, почитатели на канала! Ние сме от Агрокари, аз съм Христо. В тази поредица от видеа ще ви покажем един различен начин за борба с вредителите, които могат да нападат нашите зеленчуци, а именно така наречените биоагенти. Да обясня с две думи какво ще рече биоагенти. Това са просто естествени врагове на вредителите, които могат да ни попречат в градината. А именно такива, които или паразитират по тях, като например има паразитираща оса, за която ще говорим след малко, върху въшката, или съответно да са такива, които да бъдат директен хищник. Ето и осичката, за която ви говоря, тя се казва Aphidius colemani. Идва от Афидия, което ще рече въшка на прост език. Ето какво представлява осичката. В тези шишенца пристига. Както виждате и на видеото в момента, осата представлява паразитиращ вид, който паразитира по въшката, като възрастните могат да атакуват до 1000 индивида на ден. Начинът на паразитяване става като самата оса пробожда въшката и по този начин снася яйце в него. След като яйцето лавичката бъде снесена в въшката, до няколко дни тя започва да се развива вътре в нея, след което формира така наречената мумия. След което вече след няколко дни още от тази мумия се ражда нова оса, която е напълно развита полово и е готова за размножаване и съответно за ново паразитиране. И по този начин много бързо и ефикасно се увеличава популацията на осата, съответно и пречката от въшките бива елиминирана доста бързо. По какъв начин се поставят и осичките? В шишенцето пристигат на мумийки, съответно до 1-2 дена трябва да започват да се излюпват. Шишенцето се отваря, даже вече имаме и осички, които са се излюпили, и съответно се поставят в тези части, които също пристигат с продукта. Като лекичко се изсипва вътре. И тук вътре, ако можете да видите по-тъмните частици, това представляват и мумиите. Както виждате, ето тук даже има една-две осички, които вече са тръгнали. И това шишенце се поставя някъде по растението, на някое листо. Ето по този начин. То се е с дръжчица. Просто се поставя така. И оттам насетне вече осичките си вършат работата вместо вас.